Здравейте! БГ. Значи по случай 100 абоната ще взривим ракета. Аматьорска Кока-Кола. Аматьорска 2-литрова за 1 левче от Lidl. Айде. Пожелавам ти честити 100 абоната, с живота здраве, още 1000 да имаш и честити 100 абоната. Да, благодаря. Ай сега. Ето. Чай, отдалеч. Уху! Я? Това ще дай пичната експлозия, Евар. Ай, ще ме оцелиш, бе! Да спирам ли? Да. Получи ли се? Остана ти. Ето тук Влади се опитва.